Има огромна разлика, дами, в това да промениш себе си за една връзка и да промениш поведението си в името на любовта. Чуйте, вие може да бъдете огнена жена, страстна, емоционална, но може да изберете да говорите с мекота. Това не ви прави по-слаби, дами, прави ви мъдри. Ако сте по-спокойна, тиха и избягвате конфликтите, може би е дошло време, в което да погледнете нещата, които избягвате. Любовта иска смелост. Може да се научите да показвате обич, дори по природа да не сте най-нежната жена, повярвайте ми. Любовта е избор, не е просто навик. Истински и стойностен мъж няма да иска от теб да промениш своите ценности. Той ще те иска такава, каквато си, но ще те вдъхновява да растеш. Ако обичаш някой истински, дълбоко в себе си искаш да знаеш, че не го нараняваш. А дали не рушиш връзката без да я осъзнаваш? Трябва да се замислиш как да обичаш така, че той да се чувства обичан. Това не е компромис. Това е зряла дама. Това е истинската женска сила, дами. Последвайте ме, абонирайте се за канала и станете част от първата единствена система в България за дълбока женска трансформация. Мастър Яшов. Очаквам ви на консултации.